И здравейте хора, това ми е второто клипче. На първото не говорих, затова сега реших да направя нещо като начало с глас. И аз преди само играх на Don't Touch the Speak. И ще ви дам някои уроци за Screen Recorder Pro. Напишете долу в коментарите, ако искате да направя урок как да не ви лаги тази програма. Ако телефона ви лаги, това е друг проблем. И добре хора, очаквайте други клипчета и уроци, защото ще правя вече много такива. Започвам да си развивам този канал. И до скоро!